човека продава петли. Той като излязат, е на къде се разходи. Вече ние да стигнем до животните. Те ще легнат да спят, бе, баба. Давай не само, че ще блъснем. Отново в морската и тя къде има ли това? И от другата страна ще... После, навръщаме. Отиваме при животните първо. Те ще легнат да спят. Трябва да отидем първо там. Що така стали, бе? Коте! Не. Давай сега да скочим догоре и после ще дойдем тук. Айде, после ще заведението не работи. Козички, ма да. Зоопарк. Танцуват. Къде е тук другата? Ага, ето е. Оу, трябва да видиш каква е голяма. О, тя върви, виж. Няма. И на едно и също място го прави този номер. Гледай. Може да ще го падна. Боже ми. Ако бъдем в ръката са намокне. Да. Айде пак се гледай. Гледай. Няма нищо, бе, това вътре е затворено, то не може да излезе. Има мрежа ми, ме, виж. Виж ли то? Ето виж. Това не хапи ми, това е вътре прибрано. Дай разкам ти, защо така те е страх от животните? Помни? Здравей, петънце! Здравей, петънце! Каква грозницко. Това човка има грозницко. Чурда. Истинска фига, бе. О, виж колко огромно. Виж как плуват, виж. И се качила там си долу, виж. Видя ли ги? Я и махни. Искаш да кача е тук да и махнеш? Да. Виж ли тук? Здравей! Здравей! Махай, здравей! Маймунки! Другата, здравей! Тя имаше... Ето бе, тук горе си, какво прави, не знам. Видя ли му къде е там горе? Ти направо гледай. Какво прави? Нищо бе, горе, Правил и съм бе. нещо. Е там. Какво прави Да, там? и да си тя. Ето едната видя. Ма то няма много да гамне. Изядя. Даем да вземат краката. 6-5. Да се падим горе. Те много красиви, че гледай ги. Айде, те са затворени, че не могат да излязат. Да, да, много... Вървят, виж ги. Иве, виж, тебе гледат. Стой тук, че е кално, Ти ще дойде това да видиш един... Да, ламата. От нея мириш сигурно. Виж, лама има. Това е лама пак. Видя ли какви са големи? Страус.